приближавай! Айде! Как ще я стигна? Беар Грилс. Оцеляване на предела. Сега ще ядем червей след малко. И змии, и гущери. Нека няма да има какво да ядем, ще ядем червей. Ток. Това е тока за горе. Без да тичаш, пази си силите. Стрелка? Да, маркировка. Тук още една маркировка. Да. Още една.